Чакай, разочарован съм. Аз съм в шок. Оф, ужасно си! Аз съм ужасно, че го си. Първо ме оплаши на снимката. Даденото момче, примерно от цигански происход, това би ли ви променило мнението? Да, сигурно. Здравейте, скъпи зрители! Преди да започнем с видеото, абонирайте се за канала, оставете по един палец, коментирайте каквото искате, бъдете живи и здрави, готини хора. А сега ще подложим Румен на едно изпитание. Много тегаво изпитание. Той ще трябва да си избере гадже, жена, по снимки като тинейджърки. Бах, тяката концепция не сте гледали, никъде сигурен съм в това. Но без повече анонси и неща, нека да посрещнем най-готиния браснар Румен Янков. Ей, как се появи, моето момче? Как си? Поста? Благодаря ти. Много готина прическа. Винаги съм се чудил кой постригал браснарите. Друг браснар. Бах, тъпи отговор. Румба, готов ли си? Не. Не си готов? Не. Обаче искаш да ти покажа аз една магия още една. Кажи. Гледай сега. 3, 2, 1. Нека бъде светлина. Ко останало? Какво подава там? Я виж нещо подават. Ама те сгръбни са. Я чакай. Я? Това за мен е, я да ви какво. Ма това е черно кадифе от неделя, бе, човек. Това са нещо спонсори. Знаеш колко обичам? Ама ето, дръж я, преди да започнем видеото, наслади се, защото към края на видеото, ако свършиш добре работата си, ще хапваш черно кадифе. Много ти благодаря. Добре. Минаваме ли към първи рот? Да, бе. Малко притеснен ми изглежда. Еми, притеснен съм от това, което виждам. Що? Какво? Ми, не знам. И още нещо, не забелязваш ли нещо? Една картина липсва. Една картина, точно така една картина липсва. И това е, защото статива пак не е избягал. Ще помоля статива с картина номер едно да влезне. Аз май си избрах вече. Така. Христо не участва. Не, аз Христо избрах. Добре. Отиваме към крък едно. Значи от тук почваме, нали? 1, 2, 3, 4, 5. Или обратно. Но току-що ти го казах. Ей, какво мислиш? Дай да почваме от някъде. Може си разговаряш с тях, знаеш. Да, здравейте, момичета. Здравей. Здраве желаем. Не знам дали знаете кой съм, Румен, приятно ми е. Така. Май не знаем кой си. Момичето с кученцето от Snapchat. Казвай номер едно. Номер едно, аз не знам дали знае, че тя е номер едно. Това е филтър на кученце. Е, да, те си казват, аз не държа кученце в снимката. Абе, Румба. Добре, се е та. Така, момичето с филтъра... филтъра с куча. Да, кажи. Как се казваш? Анита. Анита? Да. Окей. Okay. Момичето от кануто. Кану ли е това? Нямам си идея какво е. Кай я. Втори номер. Втори номер. Казвам ги по снимки. Ама това си, това си им тинейджърски снимки. Еми, даде. Еми, нада ли си ги помнят? Еми, така знам, те си ги вадили оня ден, сигурно. Не, ние сме ги намерили в архива. Така ли? Да. Добре, номер две, как се казваш? Карина се казвам. Карина. Окей, номер три? Аз се казвам Гая. Гая, окей. Номер четири? Ива. Ива. Номер пет? Виктория. Аз сега на бащи не запомни имената на нито една. Как се казва номер три? Гая. Номер две? Карина. Номер едно? Анита. Не, това е Христос. Анита, аз номер едно от Анита. Добре. Номер едно, с какво се занимаваш? Уча и работя. Какво учиш? В НСЯ съм. Какъв спорт си там? Скокове на батут и учител по физическо. Изобщо има ли такава в НСЯ? Има. Номер две, ти с какво се занимаваш? Нищо освен скош. Маникюристка съм и все още уча. Какво учиш? 12-ти клас съм в английски обсъдето и рисуване. Значи сега имаш бал? Да. Имаш ли кавалер? Кавалер? Не съм ти видял. Що предложи да е? Чакай да минем по-натам. Ще ходите с кануто. Ще гребете и така. Номер 3. Ти с какво се занимаваш? Аз съм студентка. Къде? В Софийския университет. Какво? С химия и програмиране. Има пари тук? А ти с какво се занимаваш? Браснар съм. Знаеш какво е браснар? Знам какво е. Нищо програмиране учи. Няма да знае какво е браснар, който ще става. Знам, бе, много хора, че браснарите са просто фризьори и се занимават с женска коса. А не е така.
А ти можеш ли? А значи ясно знаеш до сега. Прически. Да, фризьора и браснарите са съвсем различно нещо. Може ли пак да повториш, извинявай, Гая? Женски прически можеш ли да правиш? Ами, не. Все още. Ред флаг. Ред флаг? Убиха те, брат. Убиха те. Еми, една жена иска да й правиш косата, да е хубава. Е, аз ще се науча. Има време. Добре. Номер 4. Ученичка съм. Номер 4 изглежда много агресивна на тази снимка, като малко. Принципно съм агресивна, зависи мен, с кого. Мен ме е страх, между другото. Мен ме е страх, какво ще задам като въпрос. По принцип, само ти кажа, че тази снимка сме изрязали, защото в ръката си държеше питбул, който го души. Само казвам, ти вече си... Нещо да не намекваш за захапката. Не, сам си го намекна. Просто иска да кажа, че е толкова агресивна, че даже души питбул. Окей, номер 5. Уча испански и се занимавам с психология. Ученичка съм. Питай да кажа нещо на испански. Кажи нещо на испански. Оля, ме амо Виктория. Ке тал? Каза ти, че си тъп да се разкараш от тук. Аз съм полиглот, знам всички езици. Оля. Е, добре, изпуснал съм. Ами, така, аз съм готов между да махна вече. Съм си готов да махна. Моля? Добре, обаче преди да махнем, помисли си ти хубаво, защото аз имам малко рекламно време, така 10 секунди, за да ви представя новите ни спектрум, горнища, дами и господа, които може да намерите в Кондаунс. Супер яки са, ето виждате тук, цак, цак. Гледайте, качулката е много яка. Така че ако искате линк до описанието, може да отидете да видите, да си вземете да бъдете готини като мен, а не да бъдете тъпи на испански като Румен. Благодаря, това ми беше времето. Давай, сега сте. Ами, номер 3, Гая. А, значи махаме Гая номер 3, защото ти каза, че имаш ред флаг. Да. Това му дойдох много умна. Мъжете не обичат много умна. Може и така да е. А, моля? Айде. Махаме ли номер 3? Сигурен си, убеден, че махаме номер 3. Убеден. Добре, готов ли си да видиш? Излъчването на номер 3? Готов съм, разбира се. Добре, номер 3, заповядай при нас. Здравей. Румен, приятно ми е. Гая. Това ли е? Напускам. Не знам, няма ли си кажеш още нещо? Ами, защо казваш, че съм ред флаг? Еми, защото реално... една жена иска да й правиш прически, да можеш и женски прически да правиш. Еми, да, ама аз ти обясних, че си почна да се занимавам с женско и ти каза директно, това е ред флаг. Извинявай, просто не го харесвам. Съжаляваш ли, искам да разбера? Да, много, много съжалявам. Това ми стига, това ми стига. Съжалявам, беше ми приятно. И на мен. Чао. Чао, Гая. Чао. Приятна вечер и спокоен живот без Румен. Благодаря. Румба, добре дошъл във втори кръг, където вече са 4 момичета и 4 нормални статива. Става по-трудно иначе. По-трудно ли става според тебе? И по-трудно става. А ти между другото, аз не знам. Дали погледът ти не е само върху снимките, а дали гледаш и отзад силуетите на момичетата? Гледам ги, но то от нали, цаката да по снимките. Е, не е ли това така? Аз не си, че съм ти дал тук още жокери с това. Оглеждай си всичко хубаво. Даже един съвет може да ги накараш да правят някакви движения, да ги видиш колко са пластични, как правят някакви... И разтегливи. Давай. Така, номер 1. Да. Кога за пръв път прави секс? На 17. Окей. Номер 2. Ти? Аз мога ли да не отговарям? Защо? Защото сигурно стане на 12 и се претесява да каже, не знам. Не на 12, със сигурност. Просто... Колко не договоря за точно първия ми път. Не иска да говоря. Момичето се съобрази ме. Няма да говорим. Окей. Номер 3. На 17. Добре, но 4? На 15. Добре, окей. Добре, а момичета, вие няма ли да питате Румен кога? Добре, може? Тебе кога ти беше първия път? На 18. Мале, добре. Добре. Скучен съм. Колко години си? На 23. Виж ли днешно поколение какви жени има? Мале. Те месо да се радват. Какво мислите за расизма по света? И те са хора. Добре, не. Не смятаме, че нещо... Кой каза и те са хора? Да си дигна ръката. Номер 1, окей. Окей. Номер 2, ти? Ми, не смятам, че е редно, защото
буквално всички сме еднакви. В смисъл това, че имаш, че цветът на кожата ти е различен от другия, не означава, че имаш по-малко мозъчен капацитет или не можеш да правиш други неща, които, примерно, човекът с бяла кожа може да направи. Просто не е редно, в смисъл не е правилно. Аз съм съгласен. Това е разделение на... То буквално е някакво разделение на света, смисъл от това дали си гей или лесбийка, това дали си черен или бял, това е ужасно. Окей, браво. Браво сме. Какво ще кажеш? Браво, браво, браво. Аз съм против расизма. И го доказвам в момента. Номер 3. Ти? Ами, няма значение какъв ти е цвета на кожата, важно е да носиш някаква човешка душа. Просто да си добър. Виж какви добри момичета, бе. Да, аз направо не мога да правам. Номер 4. Не смятам, че кожа трябва да те определя какъв си или какво можеш да правиш или качествата ти, защото не смятам, че човек, твоите родители или кожа може да определя ти какъв искаш да бъдеш или какъв искаш да станеш. Това само ти можеш да си го решиш. Добре, и от този отговор съм много очарован. На мен само отговор номер 1 не ми хареса. И те са хора ли? Да. Ама чакай, не сме, беше, дай. Къв беше отговор? Защото просто така го изстреля. Сигурен съм, че има какво да каже по темата. Много трудно е. Трудно? Да. Като цяло от отговора на номер 1 съм малко по-разочарован. От номер 1? Да. Не знам, тук ти си решаваш. Аз мога само е така да съм за майтапчето, нещо да ти дам съвет, ако решиш. Ма давай, аз съм... Ще се бъркам изобщо. Давай съвети, няма проблем. А, номер 1? Да. Няма проблем. Не, шегувам се. Шегувам се, избери си ти. Като цяло, извинявай, ама не ме изкефи отговора ти. Номер 1 ли маха? Да. Добре, номер 1 заповядай при нас. Е, стига да е. Как си гола на нея? Ама как си гола толкова тъп? Моля ти се. Моля ли сме на избора? Не, съжалявам. Не, моля те. Не, няма връщане. Моля ти се да е. Не. Край, това беше. Е, как така бе, Йон? Не знам. Е, това ми става много тъпо. Расист. Къда? Добре, сега нека и номер 1 истинския да дойде, защото това беше пранк, ако не разбра. Не, не разбрах между другото, така ли? Нищо ли не мислиш? Не. Да. Ето истинската номер 1. Здрасти, на мен. Не разбрах защо така отговори на този въпрос. Аз питах съвсем нормално. Защото всеки си има право на мнение. Да, ама ти и те са хора. Не работя не... с чернокож. Моля? Работя с чернокож. Ама... 33. Танцирания чернокож. Стига, Малума ли бе? Да. Аре? Малума бачко 33 ли бе? И е чернокож? Да. Не, аз съм шок. Малума в 33, чернокож. Е, как така бе? Интересно. Вие сте колеги? Докато разбрах, тя работи в 33, ти си работил в 33. Да, преди 3 години, 4 съм работил. Съм там. Така ли? Да. Като какво? Организатор на партията. Интересно. И нека те бе просто наргелист. Чакай, това беше преди, беше в младите ми години. В младите ти години. И... Добре, дядо. Еми, супер, благодарим ти много за участието. Благодаря ти. Беше ми приятно. И на мен. Айде, се видите в 33. На някоя парти. Мога да направиш нерасистко парти. Няма проблем. Добре. Румба, румба, румба. Твоето име се римува с Пумба. Нищо общо иначе. Днеска съм много забавен. Така, чакай, искам да те попитам, дебел ли ме наричаш? Не, пухкав. Не, защото отскоро почнах фитнес от 3 месеца, 3 месеца и половина. Тренираме едно момченце от Бургас и ме е свалил 15 кг. Той не е от Бургас, то от мен е на Рудник. Е, същото е. Да, Живко. Е, тук ще излезе негова снимка, ако не го знаете. Защото се срамува да излиза пред камера. Дай сега по същество. Останаха ни 3 момичета. Като едното е на каяк. Аз съм на ком. Кому каяк? Окей. Другото е пред църква. Ама добре, то редно ли е това нещо да убива куче пред църква? Абе, шегувах се с питбула, бе, Румен. А, добре, аз мисля, че е истина. А другото е котенце. Другото па е... Какво? Другата е мръсница. Моля? Е, не си ли я да се прави? Ама не съм го казал аз, момичета. Дали? Да. Добре. Христо беше. Дай, ами, питай. Номер 1. Коя ти е любимата поза? Оф, че се да помисля. Че тя, момичето, не смееше да каже за първия си път? Аз не исках за първия ми път, защото
А, само това е табу? Да. А, добре. Еми, тогава отговаря. Еми... Това е малко скучно, ама мисионерската. Окей, номер две. Мисионерската. Окей, номер три. Айде, я ще кажа мисионерската. Добре, значи първото беше скучно, второто не беше толкова скучно, третото изобщо не беше скучно. Абе, да ти кажа, изобщо не беха скучни. Изобщо не бяха или бяха? Не бяха. Не бяха скучни? Да. Що твоята коя е? А? Твоята коя е? Мисионерска. Добре. Какво явно, мислите? Номер едно. Какво мислиш за секс на първа среща? Не смятам, че е редно. Моля? Не, не, не е моето сигурност. Окей, номер две. Твърдо не е. Окей, номер три. Против съм, смятам, че човек трябва да се познае малко повече. Абе, зависи. Много зависи как се запознаете. Почнахме изведнъж тук. Почнахме да сменяме мненията. А добре, а целувка на първа среща. Номер три. Зависи пак. Смисъл, зависи от човека, зависи как се отнасяте за мен. Смисъл, според мен е. На първа среща може да има първа целувка, обаче трябва наистина много да сте кликнали по някакъв начин. Окей, номер две. Първа целувка по-става. Моля? На първа среща, на целувка става. Първа целувка по-става, то е по-отговор. Кой искаш повече? Номер едно. Ти? Ако много ми е харесал човека, да. А добре, а как трябва да ти хареса един човек, че да го целунеш за първата си пари. Моля? Не, не, стига, хора, парите не са важни. Вместо мене. Така, ами... Така някой каза, че парите не са важни? Аз го казах. Добре. И според мен парите не са важни. Кае? И до там ще стигна. Какво трябва да ме привлякало? Ми с отношение да видя, че е джентълмен, че реално има... бъдеще в него, просто как да го обясня? Ако реално човекът е възпитан, забавен и учтив, бих... О, направо... Не, просто много ясно, смисъл много ясно, че ще го целуна, особено ако той дойде към мене и е по-доминантен, ще го целуна. А ти срамежлива ли си? Малко, ма зависи. Зависи okay. Как ме предразположиш. Окей, okay, номер две. Да е така приятелски настроен и просто... Смисъл, не знам какво да кажа, а просто да е някакъв такъв готин да си... Абе, ако гледаш така, както гледаш на снимката, не знам колко приятелски настроен може да бъде. А той да е приятелски настроен, аз не съм приятелски настроен, а той трябва да свиква с това, смисъл. Фатално. Номер три. Според мен е... Смисъл... Трябва да се държи добре за мен, това е много важно. Второ... По някакъв начин да ми се изтъкне в очите, да ме впечатли с нещо, дали е държание, дали е отношение. Също смятам, че дали може да си говорим, за мен е много важно на човека до мене да ме разбира или да имаме контакт. И според мен това контакта, като нали, думи, довежда и до физическия контакт да е по-добър. Окей. Okay. Номер едно, можеш само да мръднеш някои крачки наляво, защото бягаш. Да. Нещо се криеш в ъгъла. Добре. Тя ме гледаше мене просто. Да, съжалявам. Така обаче, аз мислех си нещо, не чух много добре, но ми се стори. Стори ми се едно нещо. И то е следното нещо. И то е, че май нито едно от момичетата не каза за външния вид. Да, по принцип. Това ще я да кажа. Пък то сега, каквото и да си говорим, нали, аз лично смятам, че външния вид също е от някакво значение. Сега държание, отношение и така нататък, естествено, хигиена, много държа на хигиената. Да, капете се, моля. Ползвайте парфюм. Аз съм 60 на 40, че първо е външния вид. Защото в началото, като видиш едно момче или едно момиче, тебе първото впечатлява окото. Което... Едното само. Не, не, очите, смисъл, окото те впечатлява. Лицето, тялото. Добре. Реално това е мое мнение. Окей. И? Така. Натам. Номер едно. Какво мислиш за чалгата? Слушаш ли? Еми да, слушам, а като съм с приятели, смисъл, ако съм самичка, не бих си пуснала чалга, е така, докато се разхождам по улицата. Окей, номер две. Няма да лъжа, слушам. И. Номер три. Много харесвам, рева на медии. Няма да ви лъжа, така че... Здрасти! Сети ли се кой се обажда? Надежда е много добра, пуснете си я. Мануела. Добре. Че да слушах. Никой не те е питал теб, говоря с тях. Абе! Чакай сега, говоря с тях.
А добре, ако примерно се съберете компания, къде бихте предпочели да отидете? На, примерно в карусел или в театър или в далан? Черно или чалга? Мога и на черно, и на чалга. Със сигурност черно. Със сигурност черно. Добре, окей, номер две. Домашно. Домашно. Да. Това можеш и двете да си пуснеш. Окей, номер три. Много зависи от компанията с кой си, защото пък на черно стават по така нещата. Какви? Обаче пък и на чалгата също е много добре, така че и двете, може би. Зависи от деня. Окей. Е, в четвъртък е задължително. Да. Е, съм чувал. Четвъртък, да. А можете ли да танцувате? Да. Не. Не? Не знам, не знам. Да. Не знаеш? Можете ли да ми покажете някой танц? Не. Не. Защо? Не. Не, не. Аз искам да видя примерно на черно как танцувате. Не искаш. Аз ще се правя. Даже ще ви пуснат и музика. Когато ходим на черно, тогава ще ни видиш как танцувам. Тогава ни заведи на черно просто. А да ви заведа. Добре, няма проблем. Четвъртък сме в екзе. Добре, щом си казал. Четвъртък на черно в екзе. Уи, напе. Как бе, пускат някакви там... Може да се го променили, аз съм ходил преди две години. Тя да знам. Спускат старите хитове, Йонка. Ми това черно ли? Пак не е чалгия. Ми добре, окей. Аз имам въпрос, ти не харесваш чалга ли? Не, напротив. Добре. Харесвам чалга, но хода и на черно. Любимата му песен е Лудница на Лидия и Азис. Така е. Знаете ли? Да. Кой каза да? Трети номер, втори? Горе-долу. Горе-долу, първи? Май не. Май не? Я им запей да видим дали ще продължат. Чакай, разочарован съм. А като цяло на Лидия знаеш ли някоя песен? Паля къщата и всичко. Еми, по мен не, но ако ми я пуснат, сигурно ще запея нещо. Само Штраки ме няма. Те няма, бе. Това означава ли, че си падаш по Луди или? Моля? Щом това ти е любимата песен, по Луди ли си падаш, момичета? Ами не, като цяло ме кефи самия текст на песента. Добре. Що ти по Луди ли си падаш? Няма да отговоря на този въпрос. Не, отговори. Горе-долу. Е, вчера ми даваха жълта книжка. Да ти отива на косата. Да. Ами, много трудно. Много трудно. Добре, ама вече сме към края на трети кръг, така че искаш, не искаш, трябва да... Втори номер. Махаме втори номер. Да. Здрасти, Румен, приятно ми. Ива. А, бързо се ориентира. Първо ме оплаши на снимката. Нормално. Да. Ма, глей са! Какво? Чакай малко! Чакай, бе. Погледни. Нищо общо. Е, да, ама тя си каза, че си е злобничка. Да. Ама не, абе остави за злобното. Виж сега, коса, тука дракони, тука църква. Това не е съвместимо. Да, ама просто се оплаших. Ама чакай малко, тя каза, че е злобна, че да не харесва почти нищо. Аз съм дракони. Не си личи. Аз как мога да разбера, че харесваш дракони? Не знам. Откъде накъде? Ми айде, откъде е някъде. Добре. Ми това? Това ли? Да. Добре, благодарим ти. Беше ми приятно. Чао, да ми срещи. Да вземеш номера на Крум после. Добре. Кой е Крум? Добре, дошъл в последният кръг, където предполагам ще ти е най-трудно. Подготвил ли си подходящи въпроси, някакви неща ми? Относно момичетата? Мога ги накараш да се бият за тебе, примерно. Що не се сбиете? А, я да видим как ще изглежда така на екрана. И... Ама без да се удрате, наистина ще вземат с ударата. Никога. Никога. What? Ама вие приятелки ли сте? Вече. Е, така стават жените приятелки. Еми той аз знаят се преди 15-20 минути, вече са на да пътуват на кафе, заедно почват мъже да далят. Те са така неща. Но вие знаете ли, че аз сега се сприятелих с едно момче, между другото? Така ли? Да, и ми става много близък. Живко се казва. Живко, здраво. Живко. Какво е идеалната по-скоро първа среща за теб, според теб? Аз не обичам нищо специално да правя за първа среща, защото не смятам, че... В смисъл още се опознаваме, така или иначе. Нещо много кежуал. Примерно разходка, ресторант, да хапнем, да пинем, да видим дали има маниери момчето, докато яде. И като цяло предпочитам някакви по
обикновени първи срещи, просто за да се притеснявам толкова много. Какво значи маниерно хранене на момчето? Еми да не се тъпче храната и да... То предполагам, има едно да не нещо, ляска... където момичетата гледат, когато едно момче яде. Много е важно. Всички момичета го гледат, обаче никога не казват. Мисъл, начинът по който едно момче е научено да яде и като цяло маниерите са много важни. Сега ако нагъваш тук някакъв джунер като невиждал, малко гнусно. Ами аз прецизно джунер не знам как се яде. Е, не, по принцип казвам. Не е нужно да е джунер баш. Аре, примерно, може, да примерно, извинявай, че те прекъсвам, може, примерно, порция джунера си вземе, момчето. Еми, ето порция джунер и да не омазам целия. Май. Е, много, много е важно как един човек се отнася. Окей, номер две. Аз, като, аз съм обратното, смятам, че трябва да имаш някакъв експириенс с човека. В смисъл, аз падам по приключенията, според мен е ескейп стая или да ходим да гледаме филм, който реално и на двамата ни харесва и да го обсъждаме след това. В смисъл, обичам като цяло да се забавлявам или на картинг, или на нещо по-спонтанно. Не зла просто да изгледам на вечеря, ти да седиш и да ми мълчиш и да се тъпчеш, примерно. А добре, откъде знаеш, че момчето пък отсреща ще мълчи? В повечето случаи на първа среща вие имате някаква бегала представа за себе си и не може да питате обикновените въпроси, които по принцип питате. И вече малко като сте се познали, реално според мен е по-добре да хванете някаква обща тема като общо преживяване. По принцип. То там е проблема, че не си излизала с мен, затова го мислиш това. Добре. Значи ти искаш да ми кажеш, че ако ти кажат, примерно на първа среща, и ти напишат, примерно Руми ти пише, ай ходим да скачаме с бънджи и ти си някакво, ооо, да. Айде. Да, но обичам да... Ето виж как нещо спонтанно, различно, по-специално. Това прави реално човека и преживяването по-специално и момента. Окей, ако след тази първа среща разберете, че даденото момче, примерно от цигански произход, това би ли ви променило мнението? Ако трябва да бъда честна, била съм с... човек от ромски произход. В последствие разбрах. Вече не е с него. Не съм била, казах това. Но не, не ми е пречило. По-скоро на родителите да ми да попречи, защото изобщо не са окей с хора от ромски произход. Родителите ти не са окей? Да, сигурност. Не са окей. Номер две. За мен не пречи. По принцип, както казах, всеки човек държанието му, това как мисли, това как разсъждава и говори, го определя като човек, така че не смятам, че произходът му трябва да е толкова важен. Много ми е интересно дали наистина го мисля това нещо или сега го казва пред камера. Искам да кажа друго нещо. Каза за външния вид, че е важен. Искам да кажа, че харесвам високи момчета преди това. Не знам колко си висок. Колко си висок? Без да лъзеш. Не, ти колко си висока? 1,76 м. Добре, висок съм. Колко висок? Чакай малко. Аз съм 1,78 м. И 80 съм аз. Еко. 80 не е високо. Чакай, няма съм 2 метра, пръч. А реално родителите ти какво... Би ли им се променило мнението на родителите ти? На моите? Да. По принцип не, майка ми ме е подкрепила във всичко като цяло. Не смятам, че мнението и ще се определя от това. Обаче, по смисъл, зависи какъв човек си, много е важно как се държиш с хората. И според мен майка ми, ако вижда, че този човек ме прави щастлив и ме радва, не би ме спряла от това да съм с него. Мога ли само да ви питам коя на колко години беше, че забрах, извинявам се? На 18 сме и двете. И двете сте на 18, окей. Да. Okay. Как прости 18? Това е 26 годишните ги махна там, 25 годишните ги. Ти махна по-старите, трябваше нас. Ти махна по-старите, си по-малките. Да, ама те виж по-старите нямаш колка. Пък те... А, извъртено поколение. Моля? Не, той има... сме извъртено. Говори за мен. И ти си от извъртеното поколение, по принцип. Йоан или аз? Йоан. Извъртен ли си? Яко, бат. Кажи да е. Е, ка? Добре. Добре. Виж са, тук е последен кръг. Ела с мен. Да. Ела, огледай хубаво. Само че е малко така. А, така. Ето, гледай, кану, цак, цак. Кану, пресен шудър. Не знам бе, човек, много е тегало кану ти. Аз в принцип бъди честен, искам да бъдеш честен. Тези две снимки, коя тинейджърка ти е по-симпатична? Сега да не кажам дете, защото ще излезне грешно. Ами не, виж, сега, то...
Като цяло... Не... Толкова ли зле изглеждаме? Не, явно. Не, ама... Е много тегало така, защото наистина със сигурност нямате нищо общо. Дали? Еми... Всъщност той са сестри. Как така? Да. Не, трудно е много. В принцип съм си направил своя избор. Като цяло. Направил ли си твой избор? Да, направих по своя си избор. Добре. Ще го споделиш ли или? Номер две. Избираш номер две? Да. Да си тръгне? Не, не. А, добре. Номер едно да тръгва. Номер едно да тръгва, а избираме номер две. Да. А виж, можеш да ги видиш само в профил. Ти не си ги виждал в профил. Момичета, аз се завъртете в профил. Пестия нослета, бе, хора. Що, какво ме? Не, много са хубави. Еми, пак това не променя решението. Не променя решението. Добре. Я се скарайте, напредете малко цирка. Оф, ужасна си! Аз се съм ужасна, ти го си! Ай, взели съм. Ай, съм станал парче месо. Гей, гей, тук сме на кино, я поканки. Мо се сбива, кой? Давай, тая. Гей, гей, какво става? Джеймс Бонд. Сонар бата и край, това беше. Бат. Оп! Качува момиче бата да казва. Еми, нали за това ме дисквалифицира? Сега това филм с хепи енд ли беше или не? Еми да, чао. Здрасти. Румен, кари ми, приятел ми. Е? Няма ли да го там, защото не се вижда? Не бе, ето, така сте супер, един до друг. Еми да. Ами, искам да ти се извинявам. Аз съм от цигански происход и... Щом родителите ти не са много съгласни с това нещо. Добре, няма проблем. Беше ми аз съм готов за сватбата вече. Къде готов е ли си за сватбата? Да, къде е пръстена? Е. Има време, трябва да съм го пуснал там да се гравира, да се прави, да пише Румен. Искам да е картие. Чакай, ако си спомням. Е, поръчали сме Сваровски вече. Чакай само да те питам, Виктория, нали? Да. Окей, okay. Силен съм. Да. Ще е много неловко, ако не ми знаеш името. Не, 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 запомниш ли го спокойно. Еми ето звездния миг дойде да видиш и твоят избор, Виктория. Виктория, заповядай при нас. Здравей! Приятно ми е, Виктория. Еми, много ти, ти виса. Тя избираш и си някакъв много плах. И какво да направим? Нещо, някаква прегръдка, нещо. Ти май наистина си 1,80 м. Добре. Еми да. Като цяло, що? Нищо. Добре. По-нисък ли съм от тебе? Не, май. Стой. Да, си. Еми. Люба. Много ти благодаря. Ето, заповядайте да отидете. Много ти благодаря. Може да я хапнете, докато летите с балон. Нали, казахте нещо екстремно и откачено. Еми... Тя го каза, не аз. Добре, ето да. С балон. Или... Разходка с балон? Да. Добре. Той да се съгласи, що мен ме гледаш. Добре, съгласен ли си? Аз мога ви почерпа, ако искате, няма проблем. Проблем. Той ще черпи, аз съм съгласен. Да. Добре. Като цяло. Ето. Йони Варши ми викат. Защото аз не, съм на диета. Я фаня дръща, торта не, че не, няма. Не, аз съм на диета и я подарявам на нея да си я хапне. Така ли? Сладка е колкото какъв нея. Какъв джентълмен е, Румен. Сладка е колкото нея. Добре. Еми, нещо още ще има ли или да закриваме епизод? Не бе, закриви. Закриваме ли? Или закриви. Не, не. Скъпи приятели, от нас чао, закриваме този епизод. Чао и до нови срещи. А сега, ако случайно имаш още свободно време и искаш да гледаш още забавни видеа, избери едно от тези двете. Може и повече, разбира се. Сега се абонирай за канала, чао и до нови срещи.